Здравейте, аз съм Асен, както виждате. Днес ще ловим попови лъжички и се надявам, че на това клипче ще направим поредица. Ето, първата ви я показвам. Даже са 3. Давам ви да ви. Ето пак една виждаме ето тук. Ето ги тук. Ако може оператора да не се накарали обувките да дойде. Не, за малко беше това. О, добре, супер. И ги хванахме. Не хванахме нищо. Ето сега търсим. Най-добре е да бъдем без вода, защото те усещат вибрациите на водата. Пак не съм пана. Избяга. Не? Да, избяга. Чакайте, как тук го правим. Аз избутах. Не си... Хванахте? Не. Много са трудни, бе. Виж само сколко са. Само че тук не трябва да имам грех, защото сега, ако някой я види, че... Сега. Хванах една. 100%. Не. Усетих я. Не. Виж точно пред теб има. Видях. Там ще е хвърля. Опитай. Хванах една. Yeah. Ето я да я видите. Не се вижда много добре. А сега ми е много интересно как ще хванем останалите, като вече имаме една. Няма да хващаме. Колкото си хванал, толкова.
първи опит. Първи. Понеже се наложи да отидем до едни кофи да намерим. Близо до тях имаше няколко шишенца. И там си взехме и едни съседа разрязва. Хайде по лъжички. Оп, вече са двечки. Ето, вижте ги. Сега ще свик. Скоро би трябвало да свикнат. О, ето тук е спукано. Там. Много са готини, нали? Шишето ти тече. Знам, да се излее от тук. Хванах 3 попътни лъжички. Реших това да е за днес ловът ми. Прибирам се, ще науча повече за поповите лъжички и ще видите повече в следващите видеа. Аре, чао!